Çatıya giriyor dedi. Ova tuğla bak. Ben indim yani orada kayattım çatıya girdik. Yanına var ama Sen dostum gidiyorsun Ha? Ha? Aa aşağıda görüştük. Onlar bağırdı yukarıdan. Yolda biz deredeyiz. Bizleri gelir. Salarsınız salın dedi. Söylüyor salsınlar. Nasıl aslında Türkiye'ye biz ne salacaktık ya? Kanlar diye ne salacaktık? Ne faydası olur? O siyah açan buraya da geliyor, yeni geliyor. Kulabıçı da. Где-то мина, Bягullerine şeylerine ama o kar eridi köpekler hiç bu izler kayboldu. А ты как мина на него там, как с одним прицепом другом. Yok голям търлешва. Ова, знаеш какво набито по него само да го дочеш. Може. Надолу, значи докато го изкарам 4 на 30-40 метра, докато го изкарам нагоре направи с зимакала. Ne o çocuk? Как от среща слигава, там върнем чака. Не знам на вас. Едното кръвта идва такава и това. Ние тръгнахме по кръвта, а и на Ние двете. тръгваме кръвта. Те се разделят. Двете, както легна такова, те са личи. Вижда, един върху друг, един такова. 10 метра ги гръбнава. Без да има, нали, Черко, Бънчо, сега ми взема, аз тук не убивам на веднъж. Точно това. И дублирах, казах, добре, още една, имам шанс сега, ама има една хръстала и минават, пукнах да бягам да е такова. Голяма сира се, бе, това е женско. Не, при мен 10 Аз мисля, че не реси да като... Колко? 4 ли мина? 4 мина. 4, не. Аз видя и 5, бе. 5 мина край мен. Те го видях и гледам нереза, аз повече не ги гледах. Аз само следим нереза, къде да я гръмна. Ей, тук отгоре мина, и така. Аз ги видях де Големи. Те са батери фатлия, някой пускал кучето с камъни, такова отикъл. Къде е отишъл? Şey salmışlar, köpek mi salmışlar, ne gitmiş yazılıyor takıma. Не имаше, на гумата нали имаше човека? Kim saldı? Konuşuyorlardı telefonda. Niye salmışlar, biz oraya kutu yapacaktık falan dediler. Лайкан şey. Къде да кара, гледай. Виж как го дърпат го. Öyle bir şey konuşuyorlardı, bilmeden Biliyor konuşmuyor da. Niye salmış falan filan bir aralarında komentar yapıyorlar. Сега. Да отиват. Да отиват. Той кичука не е за И чука, що ни го вземат? Нямаше го само неждително. Не бе, те оставят мен, те тръгнат. Аз даже върнах... Те са към село ли си отиват? Не, отиват. да Лайките едно и също място, не си израстала. Там отиват гледат. Маско гарниска рабинта едно. Сигурно и падна. Не. Ранено. И с кръвта и го тук долу дерята да го... Няма кръв. И що гърми се също? А? Нали са разгласни, че няма да гърми? Едното гранител човек. Двете ги слагат в границата. Ама силната, горната калям слагам такова. Иначе едното слагам... Това силно Шум. Да, и братан двете. Туми са, Сега се е купил станови. двете бе, да. Когато платят? Ти не си ги скарваш. Не знам, Валя, един от звали. Братаната скъпила. Помниш ма? Бяха. Те ги пълнят на ръка за той. Няма човек. Ръчни. Ръчни ги пълнят.